Здравейте на всичките ми почти 100 абоната. от отдавна не съм гледал, може би са 80, може би съм 90. Ще съм бърз, че съм в почивката ми от 10 до 10:15, сега е 10:07, да не закъснявам. Давам бързо. Сега се занимаваме с като нова рубрика, нов вид видео, може да е само едно, ще видя кога ще го кача какво намерих в килата. Сега какво е килата? Килата един път те го казах на един приятел и си помисли 100 кила, а не. Килата на жаргон му викаме на магазин за дрехи втора употреба. Защо килата? Защото ги мерят на килограм. Понеделник е 21 лева килата, вторник 19, те спа с по 2-3 лева, понеделник е най-скъпо, защото тогава зареждат 100к. Сега отиваме един ден предната седмица или тази, няма значение. В килата едно нещо много ми се наби на очи. Първо, защото е шарено, аз обичам шарените работи. Ето го в тази чанта го купих. И какво ми се наби на очи отдалече, защото са много шарени. Кецове. Но какво е специалното на тези кецове? Първо, че са чисто нови, подметката й мерише на гума. Второ, че с етикети и други аксесуари. Трето, че са лимитирано издание. И сега, за какво става на въпрос? Ивинг 33 High. Той е Патрик, известен баскетболист, казаха ми, аз не знаех, от Нью Йорк. Има си серия кецове и по повод 25 години от, ето, чуете, съм пуснал за фон Ghostface. Първия му албум от 96-та, Iron Man се казва. Той дрънчи в момента. Има и подпис на Патрик Илингс или там как се казва. Няма ви казвам за колко пари ги взех. Не е много, по-скоро е към малко. Продават ги на килограм горе-долу. Едната обувка е към кило и нещо, ще си ги сметнете вие, но много приятно изненадан останах. И другото, което трябва да споделя, моят номер са, ако не ги продам на някой колекционер, ще ги нося, макар че ще ми е грехота да ги обоя. Гледах, имат и тази марка кецове, имат и други лимитирани серии, като на Death Row, Ghostface, още 2-3, но тези са най-яките. Без да преувеличавам, много са наблегнали на деталите. Може по някое време да ги намерите в OLX. И сега за незакъснена работа, знаете промокод Цанко15 от сайта на Везба. Ето Везба. Топ качество, топ продукт, също като кецовете. И оставам, че трябва да се връщам на работа. Знаете, камбанки, абонати и така нататък. До нови срещи!